свърши ни храната. Просто той има още храна, ама това, че Мира е като прасе и не спира да яде. Oh yeah, baby! Миналото видео ме разбивате. Да се хири се като като проститутка. То не е само... То не е само като ти си такава. Да. Мири иска да стане гадже с Дани. Знаеш ли какво? Дани Александров, ако не го знаете. Да мукнеш, циганка пъча мръсна преебана. Колко си удобно. Ау, гърба ми, ма. Да, добре. Ти е най-слабият човек на света. Да, знам го. И самочувствие не ми липсва. Бата ти не тежиш. Ау, бе! Сорка. Стига да с тия мирзливи чорапи и са. Кой го казва тази с мръсните чорапи? Бата си много яки даже. Влизаме някакви селянки.